И здравейте, приятели, аз съм Джейм. И днес ще повторението, които съм запазил. И да не ви бавя повече. И направо да почвам с първото повторение, което съм запазил. Било е през нощта на матча. Кой е това? Кой е футболист това? Неймар. Надявам се да сте видели как вкара. Айде, много бавно ми зарежда. И срещу Бешикташ втория е това Меси ли? И той. Опасен на друг. Продължаваме нататък. Само да ме зарежда. Пак с Бешикташ. Това в един матч е станало. Това Меси. Сега това кой е? Май моя играч. Който си направих. Гати гъла. От валета. Но то на празна врата и аз мога. После срещу Блакбърн. Гледаме. Това моя играч, който си направих за капитан. Това за какво съм го запазил? Не беше много хубаво запазване, но надявам се да знам. Аз колко повторения имам още да гледам. Следващото е срещу Донкестър. И какво става? Как гледа това? Браво, да не е голямо го вкара. И забравих да ви кажа, аз в отбора си вкарах Вайдерфелер, вратаря на Борусия Дортмунд, Роналдо от Реал Мадрид, Неймар и Меси. И си направих звезден отбор. Следващото срещу Гайлерт, май така се чете. Меси ли това? Не. Как ги мина само? До къде стигнахме? Айде де! Как не можа да ме фани? Чакай пак да гледам. Да беше много яко. Този клип, доколкото гледам, ще стане над 6-7 минути. Май. Следващият е срещу Осака. И е. Браво, бе. Мисля, че такова, че съм запазил, дето пропускам един път на празна врата. Да, запазих го. След малко ще дойде. Ето. Бра, Меси, браве.
пак срещу Осака. 4 пъти съм запазил гледането. И какво е това? Гати гола! Как влезна това? Така е незабавено. Как го минава? Спира се. Това везе много яко. Май тук стигнахме или пак си показвам същото повторение? Не. Ето. Да пропуснах на празна врата. Гледайте, града и от тук пак града. Ама има и още едно, дето е отпред, не мога да оцеля. Пред това. Близо до аз по наказателното поле. Гол линията. Което? И аз не знам. Брилянт. Той сами аз мога, Меси. Добре. Сега кое следва? Няма да го изстрелям. Май до тук стигнахме. Или пак повтарям. Това кое е? Пак Меси! Браво, Меси! Как ги завъртя въгъла, бе, моят човек. Гледайте. Това неспасяемо според мен. То дълъг клип ще... Не искам да гледам това. Бе, дедкам го цъкнах и забавих времето, бе. Искам да минава. Не искам да го гледам. Гледах го преди 2 секунди. Сега да видя колко остава. Колко повторения остават по-точно. Значи ние сме тук. На синьото. И не остава чак толкова много. Също Петербург. Това мисли ли? Май да. Как гледна това? Това май беше или Бек, доколкото знам. Или Меси. Един от двамата е 100%. Защото и двамата са сънки. До тук сега пускаме срещу Донкастър отново. Това му е футболиста. Да, с 1 км в час влиза. Ето, и да не е на забавен пак влиза. Гледам, че 8 минути са станали вече от клипа. Къде стигнахме, бе? Ето тук май. Също Сиена. На празна врата. Аз колко ли имам на празна врата? Айде де! Срещу нам, срещу повторение. Това пак моя играч. Какво? Аз какво съм запомнил на това? Как ги минава всичките? Май това беше. Още колко остава? Докъде стигнахме? Ето тук. 3, 4, 5, 6, 7 повторения. Не са нищо много. Осасуна. Ле, това светкавица направо. Надявам се да го видяхте.
10 минути вече от клипа. Не знам за колко време ще се качи. Докъде стигнахме? Това Кашима май се казваха тези. Да, откъде знам. Запомнил съм имената. Това мой играч. 100%. Това не знам кой е вече. Да, ето, вижте откъде пропуснах. Ето това исках да ви покажа. Ето тук. Това Меси май. Да, вижте, ето тук съм и пропускам. Това го покажете на приятели. Кашима. Не знам за колко време ще се качи това. Пак бавен гол. Бавна дуспа. Качи за баячка време, доколкото гледам. Още 4 повторения. Срещу Макачалак. Не знам, не мога да го прочита. Как се завъртя. Не, чакай. Чакай, забавен. Ама много як се завъртя топката. Въгъла точно. Остават май още 3 повторения или се лъжа. Да, още 3. Срещу Донкастър. Пак. Ще центрира. На ножица. Не, за кой излезнах? За кой излезнах? Сега да го видя няма. Трябва да го видя отново. И гледайте внимателно, този път няма да го показвам втори път. Само да го видите тук. Ето, гледайте долу. И вижте как го вкара със странична. Звери. Защото ми харесват и ще ви го покажа втори път. Ето, гледайте страничната ножица. И точно покрай него мина и той не можа да хване вратарчето. И може би 14 минути ще станат, докато направят другите две. Срещу Осасуна. Пак ли Фроче? Не. Исках забавен кадър. Пак се завърта много готино топката. Пак точно въгъла. Това вече е неспасяемо. Само Нойер или Касиас може да го спасят това. И вратаря на Барселона, да не го забравяме. Каза се Тер Стеген. И срещу Сиена имаме още един. Това ще е първия матч май. Или втория. Голямо повторение бе. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал този клип. Вече може да снимем на First Touch Soccer, която е малко по-рано от нея, от Dream League Soccer. И ако искате на First Touch Soccer, пишете долу в коментарите. Надявам се да ви е харесал този клип. Давайте палче нагоре, ако ви е харесал. И до скоро!